В Чикаго днес продължават тържествата на българските училища по случай празникът на азбуката 24 май. В учебен център Знание и Малко българско училище вече отпразнуваха последния учебен ден. Репортерите Диана Михова и Павел Хаджиев присъстваха на празничната им програма. Българският език е този, който ни прави българи. Благодаря ви, скъпи родители, че водите децата си на българско училище. Благодаря ви за това, че подкрепите българският език и българското знание в чужбина. С тези думи директорът на училище Знание Лили Паслиева благодари на родителите и пожела на дечицата да прекарат една чудесна летна ваканция, но да не забравят, че българското училище и български език ги зоват обратно на есен. Училище Знание закри и тази учебна година подобаващо, с много песни, танци и добро настроение. Неизбежно, между смеха и веселието обаче, някъде се прокрадна и нотка тъга. Това ме навява на спомените едно време. И сега просто се натъжавам и се разплаквам. Така носталгия навява от 24 май. За него е много добър. Аз съм очарован от това, че говори едновременно двата езика. Пише на български, чете, на английски пише и чете. Ами кажи, какво ще правиш лятото? Аз ще отида на България с един приятел. Имаш ли други приятели в България? Много. Цяла група сме. Какво ще правиш това лято? Ще ходя на България цялото лято. По звуците на Върви народа възродени Малко българско училище отпразнува 24 май. В тържествената манифестация се включиха както най-малките от предварителните групи, така чак до деветокласниците. Най-голямото българско училище в чужбина по традиция подготвя манифестация за светлия празник. Деца и родители се включиха заедно в шествието. Наотпред българският флаг, а след него дълга редица от малки и големи. Всички те, заедно празнуващи една от най-красивите български традиции. И макар и далеч от родината си, знаеха какво честваме на 24 май. Научихме за Кирил и Методий, дет написаха азбуката, защото те са научили всички българи как да пишат и да четат. Празникът продължи с тържествен концерт на възпитаниците на училището. Честито на всички дипломирали се и им пожелаваме да продължат и в гимназията на Малко българско училище. За учениците тук 24 май е и крат на учебната година, когато те получават дипломите си. Децата казаха, че след лятото ще се завърнат по класните стаи с още по-голямо въодушевление, за да учат и практикуват любимите предмети и занятия. Четене, да решавам задачи. Най-любимото да правя е гимнастика. Може да танцуваме, имаме час да танцуваме. Да танцувам народни танци. Директорът на Малко българско училище Живка Бубалова не скри радостта си, че все повече деца от училището се учат на народни танци. Тя обаче ги призова да не забравят родния език, въпреки че са далеч от родината. Да не забравят, че са българи, да пазят езика, защото той ще им трябва във всяко отношение. А децата показаха, че българската народност не пада там, където знанието живее.